Съдебен спор. Как сме днес? Така прави Ильяна. Найс, а? О, вау! Да минем все пак на български. Здравейте и на вас, уважаеми зрители. Аз съм Нана Гладуиш, а това е пристав Ивайло Спасимиров. Драго ми е. И на мен най-добрия пристав. Днес предстои да разгледаме иск за лишаване от родителски права. Майката, която е ищец в процеса, твърди, че бащата системно я е прибивал и представлява заплаха за 2-годишната й дъщеря. Не плащала издръжка и 2 пъти е лежал в затвора за побой. Ответникът ще се яви лично, за да докаже невинността си. Но преди да разберем подробностите, нека заедно си припомним избрани моменти от миналото издание на Съдебен спор. Ищцата Бойка Нонева бе завела иск срещу баба си. Давате ли тялото си на мъже за пари? Да или не? Добре! Това съм го правила, за да има къде да спа. Ответницата Сева не се яви и се представляваше от служебен защитник, който успори иска. Не разбрахме защо си правил опити за самоубийство. Аз поне не можах да разбрах. За самоубийство, защото директорката на дома си позволяваше да ме бие. И плюс това имаше болните деца от Спин. Те не бяха болни. Дойдех от Орландовци, на момиче Мария. Почна да ме учи да се реже покри нея и аз почнах да се режа. Ищцата спечели категорично моралния вод, но загуби делото. Съдът реши, отхвърли изцяло, като неоснователен и недоказан иск за неимуществени вреди, заведен от Бойка Нонева срещу баба и Сева. Закривам съдебното заседание. Така, съвсем синтезирано изглеждаше миналото издание на Съдебен спор. А сега е време да насочим вниманието си към днешното дело и да посрещнем ищцата – Теодора Стоянова. Ищец Теодора Стоянова от град Варна завела иск за лишаване от родителски права. Ответната страна в спора се явява лично. Представям ви Младен Живков. Ответник Младен Живков. Явява се лично, оспорва иска. Добре дошли отново. Как сте? Добре. Добре. Не се поглеждате? Ни най-малко. До края на предаването? Мога ли да разчитам на поне един поглед между вас? Едва ли. Става все по-интересно. Всичко е изчерпано. Изчерпано? Да. За колко време го изчерпахте? За 5 години. 5 години? По-малко. Кажем 4. 4,5. Добре. Уважаеми зрители, очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписало на български език с главни букви, по което се отличава от останалите фалшиви страници. Там може да гласувате за една от страните по делото ищцата Теодора Стоянова или за бащата на дъщеря и Младен Живков, който е ответник. Може да се свържете с нас и на редакционния телефон, който е 088-6363-444. Сега ще направим едно кратко прекъсване, след което ще видим непринудена среща между двете спорещи страни. Сериозно ли искате да ме убедите, че тя си е легнала върху ръката и си е счупила? Тя скочи на леглото с телефона отзад, да не го взема да го удара в земята. Си счупя така ръката. Не мога да си счупя коляното, не може от окото ми да тече кръв. Здравейте отново! Продължаваме излъчването на 323 епизод на Съдебен спор. Ищцата Теодора Стоянова е завела иск срещу бащата на 2-годишната си дъщеря за лишаването му от родителски права. Ответникът Младен Живков се явява лично и оспорва иска. Теодора твърди, че Младен не плаща издръжка. По нейните думи, Младен системно я е прибивал. Дори я налагал с дърво, докато държала детето си в ръце. От него била с счупена ръка, а баща й с счупена челюст. Според Младен, Теодора сама се е наранила. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Господин Младен Живков, вие ли сте?
Жоро Игнатов, сега съм от съдебен спор на Нова телевизия. С нас се свърза Теодора Стоянова, вашата бивша съпруга. Тя твърди, че системно е била пребивана от вас, включително и с дърво, като сте изчупили ръката. Насилник ли сте? Няма такова нещо. Самата госпожа, ето, погледнете, е психически неуравновесена и опасна за детето. Искам да пусна жалба в прокуратурата, да направя една психиатрична експертиза. След като това е ваше право. Нека обаче да изясним въпроса с насилието, твърдяното насилие. По нейните думи, вие сте пребили и родителите, заради което сте лежали в затвора. Заради нея пребих, понеже на детето и беше рожден ден. Също така, ако психически уравновесена, вижте сега. Ами ако сте били толкова сериозно, нищо чудно вече да не е психично здрава. Не. И окото ми кървя, и коляното ми, и ръката. Ще ви кажа, господин Игнатов, ако много добре закрил на детето, няма да й отнемат двете деца. Още преди да се... Тя има две деца и от първия съпруг. По думите и сте били и синът и от първия брак. А защо аз го дар? Един шамар... Шамар. И Валя Станева, социалната посегна, да. И с полицията извеждаха. И сте лежали в затвора за побой на други лица. Може ли да си представите, че бях осъден без да има рентгенова снимка? Счупена челюст. Къде? Не, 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 баща. Рядно ма души. Къде? Опирали сте и нож в гърдите. Нож ме опря, чаша чупи, нож хвърля. Госпожа? Без нищо хваща чини и удря от земята. Без нищо. Глупости. Колко чини изчупи мой? Глупости. От сервиза? Не е била в гръцки ресторант, нали? Глупости. Тя, предполагам си, мисля, че е в гръцки ресторант. Благодаря, господин Игнатов. Имам работа. Ако искате, отделете ми на мен още две минутки. Моля ви, има важни неща, които още искам да уточним. Така, тя се страхува да ви дава детето. Казва, че и спрямо него сте проявявали агресия. От 5 месеца не сте плащали издръжка. Издръжка не се плащам. От година... Искате ли да ви покажа документи, че плащам? Има книжка, където внасям. Тя среща с един господин, който е безделник и пиянка. И аз нямам намерение. При положение, че съм живея... Живея само... Живея в период за бездомни и съм безработен. 95 лева нямам намерение да ги храня. Какво означава нямате намерение? Вие сте осъден да заплащате издръжки, трябва да го правите. Искате ли сега да ви донеса документи, че внасям на книжка всеки месец включително и това? Парите не трябва да отиват в книжка. Спестовен влог. Напротив, парите се изплащат чрез майката на детето, защото тя междувременно трябва да се грижи за това дете. Трябва да го храни, трябва да го облича. Аз нямам намерение да хранят тя пянки и безделници. Не, просто трябва да си гледате детето. Дъщерята ли е пиянката и Людмила? Людмила, тя сама си го каза, вижте сега. Господин Игнатов, така, може да ви доведа трима свидетела, където са засичали не веднъж там, не веднъж са засичали там в блока на този Людмил Стойчев. Благодаря за това. Какво прави с него? Той се запознаха чрез мен. Така. Какво прави в този блок? Нещо нередно ли? Преди още делото, той изведнъж нито ми е бил в семейството, нито нищо, два пъти ми е сегнал на масата, изведнъж и да сидете за съда срещу мене. Е, как става така? Сам казахте, че сте настанен в приюта за бездомници. Да, да. Как си представяте да водите тук детето? Ми, вижте сега, що да го не водя? Аз съм си сам в стаялата, ще видите, почистено ми е, оправено ми е, легла всичко. Чисто. Е, отидете при нея да видите. Смятате, че имат условия? Е, до край, никаква хигиена. Онзи ден съм ходил, а между другото, миналата събота взех детето, понеже с нейните приятелки закрила на детето, постоянно лъжи, че детето се пищало от мен, се шашко, на седната маса беше депутатът Красимир Янков. Може да го попитате. Детето, като ме видя, веднага дойде при мен. Без да пищи, без нищо. Така ли бе от тебе? Теодора казва, че сте я пребивали, когато тя е държала детето в ръцете си. В ръцете ми, когато ме прибива дърва в коляното. Последния път, когато беше нашия спор, преди да се разделим окончателно, беше кресна по детето. Без нищо, детето излезе на тераса и тя... И като кресна, аз нямам намерение детето ми да психиасва, заради такива психи. Защото детето изяди храната на котарака. А ти лежеше на леглото и си пишеше с разни жени. А толкова трак, не можеш ли да го изсвърлиш? Колко път ти казвам изсвърли го? Чухте ли? Много избирателно отговаряте. Да. Казва, да. Че докато сте живели заедно, сте посещавали всевъзможни сайтове за запознанства и сте изневерявали системно. Се запознахме. И с нея. Ти видя ли ме? Видяхте, да. Къде?
Тя каза, че да си водил любовниците вкъщи. Няма такова нещо. Вие ходите при тях, не си ги водите вкъщи. Не. Няма такова. Махлачици, най-големия. Да, видях го. Видях го с очите си го видях. Кога си видяла? Дай запис. Дай запис. Имам ли... Дай да видя записа. Къде си? Къде я ги покажи. Кажи ми. Покажи, не. Няма да ги покажа. Няма да ги покажа. Имам ги. Всичко имам. Благодаря ви, знам. И всичко пазя и това, като скини. Голям сте артист, трябва да ви призная. Аз си казвам самата истина как си. Колко души сте пребили в живота си? В живота си? Бойко Борисов е първия, който го очаква. Хубав ден. Закана ли отправихте публично току-що? Към господин Борисов ли? Значи то се сипа България. То трябва да бъде изнасилен насред София. Българ е зомбар. Пътиша, идах днес часа да си взема детето. По закон как ми се полага, ето вижте. Първа и трета събота неделя с преспиване. Каква беше причината да се разделите с Теодора? Ето това. А? Не е това, много са приятелки. Къде и набиват комунизма? Вие сте за демокрация. Естествено. Не, да ви криворазбраната демокрация. Как бе? Велика Русия трябва да ни спаси пак за трети път и тогава България се оправи. Не смятате ли, че първо трябва да си оправите вашата си къща, вашето семейство? Да. Не смятате ли, че първо трябва да си оправите вашето семейство? И между другото, така. Телевизор съм взел на изплащане и такова... Чувате ли ме, господин Живков? Имате ли проблеми със слуха? Момент да ви кажа. Не. Кажете ми първо, имате ли проблеми със слуха? Сега съм на изплащане телевизор, перални не ми ги дава. Аз си казах, останат и перални да взимам телевизора, ми ги дава. Сега, не са изплатени, сега се обадят да идат да си ги вземат. Ще переш на ръка, моите момиче, като баба ти едно време на чешмата отвън. Аз ще ви направи ли щастлив, ако тя пере на ръка? А не, направи... Знаеш ли колко беше щастлива, кога не ми свърха от нас полицаите? Много щастлива. Значи, ще преливам от щастие. Да гледам как се мъчи. И то, отричате, че сте я пребивали. Тогава, защо тя получи заповед за незабавна защита? Не загървайте камерата. Кажете ми, защо е била в кризисен център настанена? Сега ще ви обясня. Как е щупена ръката? Телефона. Тя тръгна да звъни, що едно-две звъни на кръстника. Само го занимава човека. За глупости. И тръгна да звъни на кръстника, аз спаднах телефона, викам, сега ще го щупа. Тръгна да го хвана. И тя си пъна телефон и скочи на леглото върху ръката. И така ли беше, ма? Не, не беше така. Дома мръша си ти. Много лъжиш, ма. Много лъжиш, ма. Сериозно ли искате да ме убедите, че тя си е легнала върху ръката и си е щупила? Тя скочи на леглото с телефона отзад, да не го взема да го удара в земята. Не мога да си щупя коляното, не може от окото ми да тече кръв. Да, щупено. Имаш и медицинско удостоверение. Не мога да си опашката по този начин. Чакай, имаш и медицинско нарушение. Имам снимка на опашката си. Имам снимка. Нещо да кажеш? Е да, ти като скочи, много ясно, че може да се удариш от ъгъла на таблата на леглото. Имам ли такова, че съм душил с кабела? С зарядното. Той е тебе, Людмил, те е душил. Бил се е напил, кога си била при него. Не го познавам. Какво да ви кажа повече? Не го познавам. Това решихте да я пребиете? Не. Закълни. За какво да бием от тази 50 кила с колко един чувал от цемент? Добре, закълни са. Детето са закълни, че аз имам, нали си ма видяло ли и така нататък. Искаш ли да доведа човек? Доведи. Даже в съдебната зала, ако трябваше да доведа. Но знаеш ли, че има и за лъжесвидетелстване? Ела, тук ще сгазат на пан, ще кажеш, че аз съм те избутал. Сега съм виновен за всичко, ма. Стой те, беди. Голяма нещастица си по рождение. Добре, че те хванах да те направя малко човек. Ти си най-нещастното същество, което познавам. Какво и харесах ти тогава? Не съм се оженил за нея от любов или такова. От съжаление. Че я третираха като пепеляшка. Но идва след нощ, трябва да иде на майка и да пере, да готви, да чисти. Да гледа на брат и детето. Те за това я ползаха. Пепеляшка. И вие за това решихте да прибиете родителите й? Не. Беше на рождение ден на сина й. Отивахме го вземе да го изведеме на сладкарница или на пицария. Така ли беше? Така ли беше? Аз тръгна да си взема. Така. Да, ти за какво да ги? Нали ти ме викнала, че я те срах от майка ти и от баща ти? От майка ме баща ти. Се закълнеш и от децата ти, двете. И какво се случи? Продължете, ако обичате. Така, и отидахме да вземе. Майка не искаха да отворят, аз звъннах на полицията.
В същото време, като чуха, че говоря с полицията, отвориха вратата. И аз да й дам телефона да се увери, че говоря с полицията. Какво направи тя с телефона ми? Удари ми телефона в земята и го щупи. Баща има удари. Ето, аз няма, не съм в пръстени, не съм свързани ръце. Много ясно, че се самоотбранявам. И тогава при самоотбрана съм го ударил в челюстта веднъж. До степен да му я щупите. И съм бил щупил. Обаче щупил без рентгенова снимка. Е, до кога? Снимка в съда. Показаха ли? Да, казаха, да, че имат диск с снимки. Да, видя ги. Аз мога да те нагремирам така, да те наснимам. Айде, домашно насилие, пребита едно друго, нали? Да, и от окото ми течеше кръв, нали? Така ме нагремира, че от окото ми течеше кръв. Дай си грима да виеш, синия да виеш, как ще те направя. Хубаво, пребита, дай грима. Нали? С грим може всичко да се направи. Преди това лежал ли сте в затвора? Да, лежал съм. За какво? За какво? На Балкана, когато боровинките се взимаха, изкупахме боровинки, един колега се беше счупил камиона, изкарахме на другия лагер храна, на питиета едно друго цигари, като уговорката беше да взимаме боровинката. И в един момент, в първи ден набрали валяло, втори ден мъгла, третия ден не знам какво, що. И на трета вечер идва един циган от нашия лагер. Ай, брат ми, ти си много лут, и като храниш в ние мангали горе, ги храниш и поиш, а на друг дават боровинката. Отихме да видим какво става, те ни скочиха, ние бяхме 4 човека. Ми фанахме дръвцета, понатрепахме ги 24-5 мангала, ама качествено така. Виж, късно преди работата, вземах си двете накета боровинки, колко съм изкърчил нафтата, само да ходя до другия лагер, без да се избия това за храна и за пиене, къде съм ми карал. В един момент кръвеше с побой. А ние през самоотбрана го направихме. Е, такава не е системата, разбирате ли? Съдебната система трябва да се промени изцяло. А вие, Хриси, ми все се отбранявате. Естествено. Така ми е била харизмата. Трябва да се обрадявам. Да ви ужали човек. Да, господин Игнатов. Аз съм за живите жалби. Младене, харесахте ли се? Доста добре. Доста добре се представих. Да. Доволен сте от себе си. Да, доста лъжи. Колко време лежа в затвора? Може ли на ти да си говорим? Да, 10 месеца. При година и половина присъда. 10 месеца. Да, 10 месеца пресрочил условно освобождаване излязах. Втория път обаче. Да. А първия път? 3 месеца. 3 месеца. Да, спорта. А значи, сигурно 3-те месеца първите са ви харесали и затова просто сте решили да се върнете за още малко. Сега, Теодора, разбрахме, че всъщност то всички зрители можеха да разберат. На страницата ни във Фейсбук публикувахте снимка след репортажа. Да, напълно си той е тук. След като качихме част от репортажа, счупен телефон не, и обвинявате, че Младен го е направил. Аз съм го купил този телефон. Не си го купил ти. Телефона струва 30 лева. Я покажи фактурата 170 лева. 170 лева струва, ходих, да си плюс 22 лева протектор и кълъв. Ти ли го счупи? Да, той го счупи. Аз го платил, аз го счупи. Ще ме и слушате ли? Така, между другото, искам си вещите. Кога пък успя да го счупиш телефона? Така, искам си вещите, телевизора и перан. Тя каза, трябва да мине дело за дълба. Аз съм ги взел, но изплащат на моя име са. Аз ще ги взема при мен, като мине делото за дълба, заповядаш ти дам, какво искаш. Нямаш право. Добре, ще взема в шлайбата, ще дойда и как искаш ще делиме. Кефтина така телевизор. Няма перал, да на всякак. Няма да ама нямаш никакъв проблем. Ма ти нямаш никакъв вижте проблем. Вижте сега, кеф ви на така, ако искате по диагонал да я карате. Как искаш, по-голямата част ще ги дам на теб. По-голямата част. Да, като я раздела с шлайфата. Ти само вратата на пералната ще вземеш. Виж сега, чакайте малко, защото първо аз не знам дали имате брак, сключен или не. Да. Развод и така нататък. Да. Има много факти, има, които както аз трябва да разбера, всичко. Така и зрителите. Нека да започнем от фактите и от доказателствата. Все пак трябва да покажем и какви доказателства имате. Време е за същинският съдебен процес. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Иван Сотиров. Добър ден, госпожо Гладовиш. Добър ден, уважаема публика. Седнете, заемете местата си. Откривам съдебното заседание. Днес ще разгледам два иска. Първият иск е за лишаване от родителски права, а вторият е за домашно насилие. Страните, да се гледа ли делото? Госпожо Стоянова. Да. Господин Живков, да се гледа ли делото? Да. Да. Ще ви задавам едни и същи въпроси за равнопоставеност и очаквам от вас
еднозначни отговори. Господин Живков, осъден сте да заплащате издръжка на дъщеря си по 95 лева месечно. Така ли? Да. Плащате ли редовно издръжка? Ето, господин. Дайте го на пристава. Заповядайте. Госпожо Стоянова, плаща ли редовно издръжка? Внася ги на книжка, аз от тая книжка не виждам нищо. Плаща или да? Не. Добре. Колко месеца според вас не е внасяна сумата? Ми от май месец до сега. От месец май тази година, 2015? Да, да. Какво работите, Удора Стоянова? Прелезопазач. Прелезопазач. Вие работите на ЖП Прелез ли? Да. А вие, господин Живков, вие какво работите? Безработен съм трайно от повече от 3 години. Вие сте безработен? Да, 4, да. Активно търсите ли работа? С пластмасова раменна става съм и не мога да работя тежка физическа работа. От 3 години? Активно... Почти 4. Търсите ли активно работа? Ми търсил съм. Намерихте ли нещо? Не, за сега подходящо. Какви доходи имате тогава? Безработен съм. Живея в приют за бездомни. Все пак намирам начин да си плаща на детето лептата. Защо внасяте парите в... Защото госпожата се вижда... В банкова сметка, а не ги плащате на майката, като законно представител на детето. Защото госпожата се вижда с един пиянка безделник, който работеше преди няколко години, работеше няколко месеца, щипваше циганките по... Дойдоха циганите, прибиха го и той вече и от тогава безработен. Де-факто аз съм и човека, който опъна палатките пред община Варна. Той какво има с детето ви? С вашето момиченце, нали имате общо дете? Момент, сега ще ви обясна. Аз съм човек, който опъна палатките пред община Варна. Добре. Той се въртеше около палатките, просеше пари от той и той да си купува пиена уж за лекарства. Госпожата се вижда с този човек. При положение, че аз съм безделник, аз съм безработен и живея в приют... Безделник или безработен? Безработен. Това беше. Исках да кажа, че съм безработен и живея в приют за бездомни. Нямам намерение да хранатутя безделници пиянки. Това какво още има с детето? Защото тя се вижда с него. Господин Живков, детето трябва всеки ден да яде. Той има нужда от грижи, ежедневни, ежечасни, ежесекундни. Какво общо има следващ партньор на бившата ви съпруга? Нали сте разведени? Да, но то... Всеки си има свой личен живот. Тя като иде, му взима бира, едно друго. Виждали са хора, които живеят в този блок и са ми казвали, като ходи при него. Месец септември изтекла срока на една ограничителна заповед, която да. Имате. Да не я доближавате на 50 метра. Да, не съм я доближавал. Да не посягате на детето. Няма да си говорите. Госпожо Стоянова, когато ви дам думата, само тогава ще говорите. Добре. Веднъж, един единствен път, аз бях в болницата, дадох кръв и това беше някъде 2-3 седмици преди да изтече ограничителната заповед. Бях в болницата да давам кръв и тя мина покрай мен в болницата. Единствено тогава, къде е до... Разбирам ви, господин Живков, имам нещо извън процеса. Нито съм ходил в тях, нито нищо. Не ме интересува. Моля ви и вие да не ме прекъсвате. Ще ви питам нещо подопирателната на процеса. Да. При толкова години, хиляди години човешка цивилизация, как е възможно младен Живков днес да е на дело за домашно насилие? Говоря за ниво, за интелигентност. Вижте сега. Вие определяте ли тя с кого да живее? Има предвид на Теодора. Не, аз затова внасям и парите на книжка на детето. Когато потрябва нещо, при дежурни съдя 20 лева, 20 документа, отива се, тегли се пари и каквото е необходимо се купува за детето. Господин Живков, има подадена срещу вас декларация за домашно насилие, че заплашвате по телефона. Кога съм заплашвал по телефона? За това, че звъните на вратата й. Слушайте ме. Кога е било това? Че сте чупил телефон. Звъните от скрит номер. Създавате проблеми в яслата, където ходи вашето момиченце, двугодишно. Освен това, заплашвате да изпочупите всичко вкъщи. Не, това, само телевизора и пералната. А, само телевизора. Които са лично мои и се водят на мое име, защото не ми ги дава. Аз няма ги ползвам и тя няма да ги ползва. Госпожо Стоянова, поддържаме ли декларацията? Вашата да. Декларация, поддържате да. Ли? Кажете с две думи това, което прочето, кога се е случило. Това е много важно за мен като съдия. Кога се случи това? Предната седмица. Миналата седмица. Постоянно ми звъни от скрити номера. Когато 5 пъти съм ти звънял, общо на общо. Постоянно. И когато детето съм го вземал, съм ти звънял по 2 пъти, да знаеш, че детето е добре. Край. Няма да си говорите помежду си. Господин Живков. Да. Искам нещо да ви върна, преди да разпитаме вашия свидетел. Искам да ви върна малко назад във времето. Кой е апостол Георгиев Стоянов? Нейният баща, който ме беше ударил и при самозащита го ударих и каза, че съм счупил челюст, но нямаше регионалност. Присъдата заради него ли е? Да. Така, Маргарита Атанасова. Маргарита Атанасова е заявена от вас като
като свидетел. Къде е Атанасова? Къде е госпожа Атанасова? Госпожо Атанасова, ако искате, може да останете там. Ако искате, може да застанете и до него. Придвижете се до него и докато идвате, искам само да ви кажа, че сте длъжен да ми кажете истината. Да. Преди всичко истината и да не затаявате нищо. Но преди това, Младен Живков, искам да ми уточни какви обстоятелства ще доказва госпожа Маргарита Атанасова. Просто искаме да докажем и при вас има същия материал, че всичко се прави на политическа основа, тъй като какво? Госпожа... Всичко на политическа основа. Каква политическа основа? Сега ще ви обясня. Госпожата не е извикала вашето предаване, а нейна позната, която психолог закрила на детето Елена Добрева, която маша в ръцете на Янко Станев. И всичко това е, откакто почах да изваждам нещата наяве, как протестите срещу ЕРП-тата, той изкара футболната агитка на Черноморе и предосочиха срещу Кирил Йорданов и срещу ГЕРБ протестите. Край. Ето, дал съм и на вас, и тя пише, моля, че свидетелства срещу мен. При вас има всичко. Наличи, както ме, как ме заплашва. Ако за това ще я разпитваме, въобще няма да я слушам. Не, тя е погледнете вие към мен. Не дайте да говорите. Да. Госпожо Атанасова, познавате ли страните? Да, познавам страните. От кога? Него го познавам от 2007 година с жена му, която почина, Людмила. Има от нея едно дете. Тя е рускиня, почина жената. Стефан си казва детето. От 2008 идва в нашия блок, дават квартири под наем. Довели детето след смъртта на майка. Вижда ли се да се бият? Не. Да се удрят? Очи да си вадят? Не съм ги виждала, но ръце видях да нещо чупят. По-страшно. Други работи видях. Какво видяхте? Значи, палатките, които бяха опънати отпред. Къде? Пред община Варна. Защото той оставам спечелен, че и предблоки... Желание, да, ще ви кажа какво става. Изяви желание да остават там. Всички протестиращи, аз бях секретар на тези протестиращи, отделяха от залъка си да изхранят това семейство. Даваха, купуваха памперси, купуваха храни, дрехи, му купуваха всичко, за да може да преспива по цяла нощ, да пази палатките и така нататък. Значи, всичко това има документация, къде какво се случва. Сега ме погледнете. Не. Момент, много ви моля, не ме прекъсвайте, госпожо. Искам вие да ме погледнете в очите. Задайте си въпроса. Госпожо Стоянова. Госпожо Стоянова, това не е въпрос. Имате ли въпрос към Атанасова? Да, имам въпрос. Въпрос. Кога сте ме виждали мене? Кога детето ми? Кажи ми го, кажете ми го като дата, час, така нататък. Какво да са ви виждали? Кога ми е виждала да взимам от тези храни памперси и така не, нататък. Няма да отговаряте на този въпрос. Аз отивам и си купувам храни и памперси да на едно. Няма да отговаря на този въпрос. Знам, че и в съда не вадят документални снимки. Питайте свидетелката. Няма да говорите, така, без да съм ви дал думата. Докато съм идвал, в София на протести, нещо виждала ли си в палатката, нещо нередно от такива работи? Да. Какво в палатката? Делото не е за развод или за изневяра. Беше публична палатката, нали, влизаха, излизаха там. Публична палатка, но не публичен дом. Не е публичен дом. Не, не много сериозно ви питам. Сериозно, аз се намирам пред... Едно изречение. Едно изречение. Просто човека, за който ставаше въпрос... Людмил Стойчев. Така. Хваща този, хваща он и прибира го на краката си. Малко неприлично държание имаше като омъжена жена. Аз съм си мълчала, не се явих дори като свидетел. По тяхните дела. Това е. Сега, преди да закрия съдебния процес, искам само да уведомя страните, че сте представили доказателства, жалби до прокуратура, бракоразводни решения, присъди за вас, господин Живков. Вие сте ми дал разпечатка, може би, от вашия личен профил във Фейсбук, където твърдите, че дама ви заплашва да си плащате издръжката и да не посягате на майката, но това не го считам за заплаха. Аз не е. Здрав, прав, голям човек сте. Не посягам, аз въобще не съм ходил докато беше. Това какво е? Преди да се отегля, това какво е? И диската. Това какво е? Рентгенова снимка. Рентгенова снимка на ръката. Така, имам въпрос към госпожата. Може ли господин съдия пред вас да задава? Първо искам да я чуя мене. Какво решение да бъде? Да се отнемат родителските права от него, от господин Живков и защита. Искате и защита? И защита искам. От домашното насилие? От домашното насилие. Господин Живков, айде сега. Слушам ви най-внимателно. Господин председател, какво домашно насилие? Аз съм си изтърпял наказанието от домашно насилие година и един месец. Не съм си виждал детето. Когато беше камерата на съдебен спор,
предаването във Варна, аз си казах, че на другия ден 10 часа да бъде готово детето, че отивам да си го взема. Отивам, тя ми каза, няма да, да ти го дам. Това оплакване, че не спазва режима ли е? Така, и се обаждам на полицията. Два пъти взема това дете и два пъти чрез полиция. Сега не знам, редовен абонат ли трябва да стана на полицията всеки път преди да вземе детето, да мина през полицията, да взема двама полицаи и да отида да си взема детето. Господин Живков, в едно изречение искам да ми отговорите. За лишаване от родителски права и за домашното насилие. Да или не? Не. Неправомерно не иска, според мен. Отеглям се. Отеглям се на съвещание. След малко ще чуете съдебното решение. Всички да станат. Защо те приби според теб? Ако е вярно, че те е прибил. Защото е домашен насилник. Ама имаше ли причина? Нещо ядоса ли го ти? Каза ли му напреки? Ти нещо направи ли да го ядосаш, че той да хване това дърво и да те приби? Не, не съм направила. Нищо, сигурна си. Само къде крещиш по детето, аз не искам детето ми е психиасва като тебе. Аз съм добре, обаче ти не си. Добре си къде? Лявата или дясната половина на мозъка? Вярно ли е, че си наричал лесбийка? Пу? Да. Кога? Мърша, лесбийка. Мършичка, нежничка. Мърша. Мършичка. А вас, госпожо Атанасова, ще ви съдя за лъжа. Не, аз предлагам, не можете да го докажете. Не можете да го докажете. Добре. Значи, уважаема, преди да се седна, само едно ще ви кажа. Аз не съм тук да рекламирам коя съм. Защитавате, но съм достатъчно известна. Насякъде рекламите вървяха за мене. Две години постоянно ме даваха по телевизията, постоянно съм светените на прожекторите. В момента се заводи една кампания, която е точно срещу хората, които са били водачи на протестите. За да ме избират хората и да ме направят председател на две сдружения, за да имам 2000 човека последователи и реални членове, значи съм нещо. Аз съм нещо. И за да събирам пари, има доказателство. Не, госпожо. Той се е подписвал какво е взимал. Вие сте идвали в палатката и сте прибирали абсолютно. Какво сега тия палатки? Какво смирахте ние в тия палатки? Вие обърнахте палатки и се събирате помощ за нея ли? Не, не. Чакайте малко. Той не работеше. Това ми е ясно за протест. Хайде да не минаваме сега протестите. Той не работеше, господина. И той пак ми работи. Остана в палатката. Той е един домашен насилник. Фактически да ги пази. Тръгнахме, събираме помежду си. Кого пазиш той в палатката? Палят. А палатките палят? Аз с моите пари отивах. Да. А детето му кой го пазваше в това? Детето му го има на толкова снимки, дори на рекламни плакати. По цял ден е на палатката това дете. Вечер по цял ден. Вечер се прибираш госпожата с него. Вярно. Има ги на снимки, доказателство пред общината. На колко години беше детето, като го стоя по цял ден палатката? Ама не беше на 4-5 месеца, нека си. Те това е. Повечко беше на... Не мога да го предвидя. Има го на снимки детето, има го пред общината. А децата и на 5 месеца, толкова на 5 месеца. Защото го направите публично известно детето. Вие, точно вие, госпожо. И не, не съм го направила, госпожо. На колко, госпожо, моля на колко на години ще ти децата, другите, които... Едното е на 21, другото е на 16. Господина, от кога не са при теб? Така. Чакайте малко сега. От кога не са при теб децата? Ами откакто се запознах с него, защото преби сина ми. Как ги пише? Ударих го един шамар, защото се обърна и каза на майка си: уличица проститутка, и аз да я защитя нея. Не е само един шамар. Не е само така ли беше? Ой, наистина ли ти нарече тези думи? Не, не ме е наричал тъй. Не те ли нарече? Не. А да се провери къде пускаш и жалби за кръвна на детето. На колко години беше детето тогава? На 10-11 години. Приби го, да, приби го. И го ударих един шамаш, защото така е нарече. Така ли беше? Този човек не става. А защо? За пак това е 10 годишно дете, що не седна да му обясниш нещо, нали? Някак си да поговориш с него. Той като отиде при баба си, идва вече да строен срещу нас. Така, първото нещо. И второто нещо, каква е тази институция за закрила на детето, след като и отне двете деца от първия брак, като неблагонадежден родител? Благонадежден съм родител. Благонадежден съм. И сега и дава това дете. Като психично болна, без нищо, хваща чинията, бие от земята. Поглеждаме се, но тя почва да ви плаче. Чакайте малко сега, моля ви се. Направо, не. Отнеха ли ти децата? Заради него ми ги отнеха, защото приби сина ми. Ето, защо приби заради него? Защо заради него? Е, добре, няма логика да е заради него. Момент! Не е дъщеря ти. Да. Дъщеря ми сама избегла от тебе. Не. Така ли? Защо? Защо се смеете, господи? Защо се смеете? Защо Теодора, означава ли... Чакайте, ще трябва да стана за малко между вас. Чакай малко. Означава ли, че ти си жертва децата заради ето този мъж?
Не съм си жертвала децата. Реших децата ми да бъдат при майка ми, за да ни бъдат прибивани. А ти сега в какви взаимоотношения си с децата си? Добри. Така. Добри. Да. Ходиш, ходя, виждаш. Кога? От кога? Как се грижиш за тях? От кога? 4 години съм живяла с децата си при майка ми, докато стоили. Същата апартамента ни. Същата тая жена ми е гледала децата. Така, тя правилно каза, че не можеш да си гледаш децата, затова ти ги е гледала и ти ги отне. Не ми ги е отнела. А добре, а твоята квартирантка какво прави? Да бъде защитена. В теб, каква квартирантка? А каква е тя, тая жена? Приятелка ми. Има ли значение? И какво прави, какво прави? Какво прави при теб? Живее при мен. Какъв ти е подвъзник? На 150 лена от найем. Отчиташ и ти е в НАП. Няма найем. Няма най. Айде, не. Миналия път казваш, че ти помага. Какво ти помага? Гледаш детето. Значи ти не си способна да си гледаш детето, искаш да ми лишиш мен от родителски права. Тя не е способна да си гледа детето, иска мен да я лиши от родителски права. Искам да те питам нещо. Може ли, младене? Да. Ти защо толкова я мразиш тази жена? Защото сама си го направи. Как? Преди да ми свалят полицаите от нас. Казах ли ти по телефона? Ела седми по кафе, ще се разбереме като хора, давам си ти ключовете, взимам си багажа и изчезвам. Имаше ли такова нещо? Аз имам защита. Имаше ли такова нещо? Аз имам защита. Имаше ли такова Аз имам защита, той да не може. Аз исках присъствието на полицай да присъства, кога ще ти предам ключовете. Нямаше полицай. Аз щях да извикам лесно полицай. Може да кажа нещо? Може да. Ме не мога. Ме не мога. Добре, те ме изкарват, не знам. Съставаме ето така, слушаме. Имах защита. Той не трябваше да ме доближава на 50 метра и трябваше сам да се изнесе от апартамента. Той не се изнесе. Трябваше с полиция да бъде изнесен, изведен. Така, между другото, може ли да кажа не нещо? Изнесе от обажда ми се по телефона и казва, че се обажда районния спектър. Аз всеки му може да хвана по телефона да звънне. Аз му казах, има си надлежен ред. Пускаш ми призовка, идвам в РПЛ-то. Кой казва? Да. Да? Така, на кого друг му се струва, че Теодора лъже? На Катя. Значи, според мен вие много лъжете. За мен и третото дете трябва да ви бъде отнето, да бъде направена психиатрична експертиза и на вас, и на съпруга. Чува се обаче и глупости в залата. Ще продължим след малко. Явно, че има напрежение и наистина е интересно да се разбере какво мислят гостите в залата. Имате още една минута да гласувате на страницата на Съдебен спор във Фейсбук. Тук ние продължаваме да се караме, а вие може да подкрепите една от страните по делото и сата Теодора Стоянова или бащата на третото ми дете, Младен Живков, който е ответник. А ако искате да разгледаме и вашия казус, потърсете ни по някои следните начини. Телефон 0886364444 на адрес град София, 1592, булевард Христофор Кулумб, номер 41, нова телевизия за Съдебен спор, както и на имейл spor.memus@ntv.bg. Прекъсвам малко, за малко след което ще видим моралния вод и съдебното решение. Какво решихте сега? Кажете ми! Мисля, че е нормално. Вижте сега. Президента, премиера, всичко. И тая телевизия, Сорос. Не спряхме да се караме през цялото време на рекламите. Ето и отново, разбира се, след рекламите. Днес е скетчът на епизод 323, който условно сме нарекли бащата на детето е насилник. Това твърди истцата Теодора Стоянова. Ответникът Младен Живков се явява лично и спорова иска. Да, през цялото време вие просто си говорихте и спорихте. Слушам сега. Моника Иляна, да. 3 години се снимам по кастинги, тази е толкова нахална, извинявам се за думата. На всеки кастинг се бута, професионална артистка е вече, така аз че не вярвам. Аз на кастинг? Не знам. Господи! Аз лично съм казала. Помилуй. Илияна, казвай сега. Документи. Какво нападаш ти през цялото време, Младен? Ами господи, младежа. Младен каза. А, младен. Защото малко... Моля ти по същество, нямаме време. Човек, който заплашва публично, не дава възможност на съдията даже да зададе въпроси към... Ти вярваш ли му или не? На кого вярваш? По никакъв начин. На кого вярваш? На нея. На нея. Катя, слушам, те има ли микрофон? Или Парашкева? Да. Ето сега ще видите, защото мислиме, че тя е настъпилна, а той е побойник. Тя е какво? Нестабилна жена. Ама той може психически. Да бъде... Психически имаш предвид. Да. Катя, и ти ли така мислиш? Той е побойник. Да. Много интересно. Не знам какъв ли е бил. Самосезира прокуратурата. И какво предлагате в този случай вие? Имате ли предложение, с което излизате? Детето на нея, ами дама, другите две деца са при майката. Отнети като на младежа на родител. Нана, точно това искам да кажа. Слушам. Човека го каза кратко и ясно.
отнети родителски права има госпожата. И иска да отнеме и това дете. Не може да лишиш един баща от родителски права. Плаща си човека, ама той вика, не плащам от майка. Той се обвини и в мръсотия, между другото, че си била мръсна. И че не си чиста. Не е вярно. Познайте за две минути детето с бели чорапки. Краката, чорапките стават към негърче краката. Ела, вижте какво, и двамата имате трески за дяване, като ви слушам, защото и ти да размотаваш детето пък по палатки на 4 месеца и да го снимате за какво ли не. Аз си бях на палатка. Ама мама, вас като ви изнася, тя вие правите нещо. Като ви изнася, да е тя. Да ме с някоя кака в палатката. Искам да те питам нещо. Ти, ей, така ми се хилиш едно приятно. Що си симпатична? Благодаря ти. Ти падаш ли си така по жени, изневеряваш ли? Вижте сега, сега като фригидно, аз не съм не можеш да го докажеш. Не можеш да го докажеш. Моля те, без нецезурни думи. Явно така... и неко са купили на време. Ти искаш да ми кажеш, че всъщност ти просто си спеш и с други жени. Не съм спал. Само чук и беше. Така. Чакайте сега, че аз не знам какво да кажа след това, което чух. Може ли присъства Симиров да проверим вота? Въпреки хората, които отказаха да гласуват днес, защото смятат, че и двете страни имат вина, повечето от общата са за ищеца, т.е. за Теодора. Кой гласува против? Един глас против. Два гласа против. О, да, добре. А кои се въздържаха? Що едно топчинце е там? Вие се въздържахте. Едно топчинце е там. А как ще ви набия след предаването? Много удобно започнахте. Нека да видим как са гласували и нашите зрители във Фейсбук. Какво искаш да ми кажеш, Иляна? Ами, че другите пъти, всеки да си гласува. Колкото и да се колебае. Айде! Давай, бързо. Пускате топчето, не ме интересува къде, но в една от купите. За по-малкото зло. За по-малкото зло. Хайде така да го кажем. Помислете си, да. Има случаи, в които човек трябва да играе ва-банк, да решава и наистина да поема рискове. Така че, Илияна, да, в случая мисля, че сега пак ще проверим вота. Парашкева, това топче не си го носи вкъщи. Дали сме, че го за тук? 3, как 4? Но там двама бяха, ето само едно топче имаше. Значи вие в крайна сметка, които се възражахте, решите да гласувате за Теодора. Не мисля, че гласувате, но ще го тука. Да не мислите, че съм го преместил. Така, сега. Дайте да чуем съдебното решение, защото мен наистина много ме вълнува. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Иван Сотиров. Да запазите тишина в залата. По делото на Теодора Стоянова срещу Младен Живков съдът реши. Първо, отхвърля като недоказан иска за лишаване на Младен Живков от родителски права по отношение на 2-годишната му дъщеря. На основание член 183 от наказателния кодекс изпраща по компетентност преписката на Варненска районна прокуратура поради неплащане от Младен Живков на 2 или повече месечни вноски за издръжка. Второ, съдът на основание молбата и декларацията по член 9, алинея 3 от Закона за защита от домашно насилие издава заповед за незабавна защита на Теодора Стоянова от Младен Живков. Налице са данни за непосредствена и последваща опасност за живота и здравето на пострадалото лице чрез физическо и психическо посегателство и опит за ограничаване на личния и живот. Съдът определя мерки за защита от домашно насилие, като задължава извършителя да се въздържа от извършване на домашно насилие и забранява на Младен Живков да приближава пострадалото лице, жилището, месторабота и местата за социални контакти и отдих на пострадалото лице за срок от 3 месеца. Заповедта за незабавна защита не подлежи на обжалване и има действие до издаване на заповедта за защита или за отказ, или за откази на районен съд Варна. Закривам съдебното заседание. Няма телевизор и пералната. На мое име се водят. Ти би ли му дала телевизора и пералната, че да ми яса? Той казва, че ще ги натруши. Аз му давах телевизора. Да. Давах му телевизора. Ще зоним сега до кръзника. Молете, чакай. Само искам да питам нещо. Момент. Детето ти е там. Да. Как ще го бере? Как ще го бере? Аз ти казах, останам ти пералната, взимам телевизора. Каза в среда, ела. В среда извъня. Теодора, дали му дай този телевизор? В среда извъня, няма ти дам телевизора. Пред кръзника ми, сега ще звъним телефона. Момент,
Сега включвам телефона. Ма чакай, чакай, моля те, върни се още малко. Тя има раздвоение на личността, бе. Ела, ела, ела тук. Ти какво му хареса на Младен? Казах му, ще ти дам телевизора, но искам да ми се дадат парите от издръжката. Почна. Аз ще удържа 155 лева. Съгласих се и на този вариант. И се обажда изведнъж, каза, няма да ти дам издръжката, докато не взема телевизора. Искам не, да. Добре, в крайна сметка едно споразумение, макар че съдията излезе, но винаги след края на предаването може да продължим да поговорим и да видим докъде нещо можете да се разберете. Как се прибера сега? Квартирантката ти е вкъщи, ще ми отвориш... А детето как ще го разчекнете на две, ви питам аз? Аз си го взимам и си го гледам при мен. А ти си го взимаш сега пък и си го гледаш при теб? Не, бе. Затова е наплашено детето. Ще продължим след малко да си говорим с вас, защото явно, че вие няма да спрете да спорите днес в нашото студио. Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас и следващият уикенд. Надявам се у вас да е малко по-тихо, малко по-спокойно и малко по, как да кажа, любящо, може би, като атмосфера. Желаем ви хубав съдобед с Нова телевизия. Телевизора взимаш, пералнята остава при нея.